Ака ми се. Но много. Не се ебам, бе. Насирам се, копеле. Един кенет нема. Ей! Ало, жени! Тук съм на Витушка, в Бициани. А? Ми, харесал съм си една риска. Каква? Ми, на цвят ли? Светло или тъмно кафява? Спри ме си. Айде! Ще извънна след малко. Имате ли приятели? Денис съм движил във всеки компании, бат. Е на панчак, с Гошо Гребот, с гребците, Пешо Гребот, Литва Финта, Кол Диафрагмата, Пепи Окото, брат му. И аз си ударен и шамар. Употребявате ли алкохол? Питате ме дали пия. Водка с кола, джинс тоник, водки с въстъци, водка с тоник, джинс кола, ликьор с кури, мастика с мента, пина кола с майка ти, после джинс водка, вермутка с маслинка, мартини с челешка, да го напием по пепеляшка. Ти ще кажеш дали пием, дали според тебе това добре, ала? Дай вестник за преглед на печата. Проблем? Жена иска да участва в Формула 1. Къде ма? Две неща съм научил в този живот. Негърски хор и жена шофьор нема. Сещи. Жените правят 10% по-малко пета-пета от мъжете. Знаеш какви пета-пета ще ти дам, а? Шутовете тупали ти пак пета-пета, ще ми паднеш. Там спря, ще дойдам после. Чакайте ме да свърши. Айде. Потен се, знаеш какво става? Значи, да. Чакай, ще чакай ме малко. Не, значи мисълта ми е следната. Аз на жени давам, а ние бързаме, разбираш ли? Мечо, мечо бе, брато. Мечо бе, имам проблеми, бе, копа. Бързаме супер много с аудито. Аз си разправям. Не, бе, нищо не съм казал, какво искам. Аз какво искам? Що ти какво искаш? Не си, бе. А ти какво искаш? А ти кой си? Ако за... Сега ще дадам на жорката. Сега ще ти пратим G-класите до пенсия. Абе, знаеш какво стана? Ауди А6, бате. Дам го на жени да го кара. И го върти назадна. И шибна там в... Това какво щеше да го удари? А6-тица, бате, А6-тица. Вика ми, слези, ма! Тя не! Не, не, аз... не, кефи А6. Не те кефи А6? Да. А какво те кефи, бе? Мерцес. Днеска е погребението на Мечо. Като сета, какво му се случи миналия път? Ми стана някакво гадно. Приятел ми е от дете, разбираш ли? И се отдави. На гълта. На гълта с вода. После ми издъхна в ръцете. Днеска е погребението на Мечо.